Намираме се в Багреница, такачницата на Ирена, в която вече 4 години тя споделя с ученици и любители любовта си към древния занаят – такачество. От това съм по професия средно образование, финанси и счетоводство съм завършила висше образование, няма общо с творчество. От години Ирена се занимава с астрология. Това е необятна наука, която цял живот се изучава. През астрологията открих и такачеството, тъй като аз имам потребността да изразявам своята вътрешна енергия през ръцете си. Обичам да работя с земята, да съм сред природата. В такането и астрологията много общи неща има. Това са стихиите да са вплетени, всяка една стихия има своите цветове, всеки знак има своите цветове. Това се вписва прекрасно в такането. Аз не съм потомък като семейство такачи. Просто това е мое лично търсене. Идеята за такачницата се ражда по време на пандемията. Нямахме право да напускаме града точно в самото начало на март месец и аз почнах разходки из малките улици и така си намерих пространството, което когато го видях и си казах, тук мога да създам нещо не и за някой друг, за да се предаде нататък. Учена съм от моя учител, че всичко трябва да се предава. И си казах, вместо да си така, там където си така скришно, вече повече от година и нещо, по-добре да се пробвам. Ирена не е привърженик на синтетичните тъкани. Тъче с вълна, която е багрена лично от нейният учител Веселин Фесчиев. Той не работи по рецепта при багренето. Нито един цвят не може да повтори. Естествените материали, както и становете, това е дърво, за мен всичко това е живо. Една черга изтъкана от вълна, тя във времето се свива. Може да е минимално, променя своите размери, т.е. си в нея. Си живее живота. Вие използвате ли стари орнаменти, които са използвали в миналото в България? Или... Разбира се, че ползвам даже относно орнаментиката, самите форми, това, което тъчеме, не мога да кажа това при канадците, това е българския, той е български символ, но дали е произведено от тук, от България, дълбоко се съмнявам, защото ако отидете при индианците го има този символ, в Месопотамия, в Иран, ако отидете, ще видите този символ и къде ли още не по света. Символите не са наши, те са за наша потребност. Всичко, което съм изтъкала, много си го харесвам и всеки път си казвам, не, аз това как става за мен. Обаче и това съм се научила да споделяме и да нямаме привързаност към нищо. Защото нищо не е наше. Всичко е, ние сме част от общото цяло. И хубаво е да се предава добрата енергия нататък. Абсолютно вярвам, че всеки един човек, творчеството е заложено в него, въпрос е той дали го е отключил. Това е. Какво ви дава работата с ученици? Всеки един от нас е една вселена. И една вселена да срещне друга вселена е много приятно. И различно, носи своите някакъв път предизвикателства. Тоест, аз също има какво да науча от всеки един човек. За да съществува Багреница, Ирена продължава да работи на 2 места и вярва, че такачеството има бъдеще. Където има любов, няма как нещата да изчезнат. Все ми се струва, не знам в какви размери, но не мисля, че ще изчезне. За мен е важно да я има. Тя не е за всеки от гледна точка на това, че не всеки е длъжен да харесва на такането като занаят. И то не е нужно. Но винаги точните хора ме намират, съответно си намират и чергите си намират своите стопани, а не стопаните чергите. Каквото се случи. Няма нищо вечно, дори да се затвори такашницата. Аз няма да спра да така. И всеки, който стигне до мен и пожелая да го науча, няма да му бъде отказано.